Бачка Юля не ще сказати. Защо бе, Юли? Не щеш ли имаш шапка? Ама и Люльо. Ама виж, всички деца имат шапка. Ето виж, Диничка и Катеричка, Селянка, виж Алиска и Люльо, дай золота шапка. Много красива, виж, всички деца имат. Ето имат Груша, Русланка, Листенци, Миленка и Катеричка, нали? Гошки, Зайка, Мичо. Браво, децата! Хайде, ако се да вас. Я помагайте на камерата, да. Я помагайте с всичко. Направете здравейно. Я да го огледам. Знаете ли защо сме тук? Не, защо сме се събрали тук всички? За празник. Кой празник? Какъв празник има есента днеска? Ами тя есента дойде, донесени зеленчуци, донесени плодове, но ние вече трябва да я изпратим, защото ще чакаме следващия сезон. А кой е следващия сезон след есента? Да, вече ще чакаме да дойде зимата с топло слънце. С сняг. Ето Ванко правилно ме поправи. И аз сега всички да изпеем една песничка. Знам, че всички я знаете.
през локвите. Я да изиграем една игричка, докато я чакаме. Скрийте ръчичките отзад. Айде. Де са нашите ръчички, нямаме ръчички. Де са нашите ръчички, нямаме ръчички. Ето ми, ето ми, де са нашите ръчета, нямаме ръчета. Де са нашите ръчета, нямаме ръчета. Придай! Де са нашите печица, нямаме печица. Де са нашите печица. Няма ги децата. Ми какъв празник ще правим? Ето ми, много се радвам да ви видя. Здравейте отново. Здравейте. Пътувах много и се изморих. Ама така е. Пътят е голям, дълъг, а пък времето вече е студено. Радвам се, че отново съм при вас. Скоро не съм идвала от миналата година, май. Да. Ами сега ще си починиш, есенни ще ти попеем, ще ти потанцуваме, а пък ти ако имаш някоя друга изненада, Ами, кажеш. първо, май да ви кажа една гатанка, да видим... Ние много обичаме гатанки, нали обичаме гатанки? Да, че видим каква гатанка ни приготвила есента. Първата ми гатанка за вас е Листо прулен, свъркаш и жълтее из гората. Къде са птичетията? Чак гнездата духа хладен вятър. То е... Кой е това? Кой духа в листата? Деца, ах, колко съм разочарована. Не можахте да познаете моята гатанка. Но за това мисля, че знаете пък много други пресни стихчета. Я да видим дали пък с тях, дали няма да ме развеселите. Ама друга гатанка няма ли да има да си поправим грешката, Есен? Няма ли да има друга гатанка? Ами... Я да видим дали ще познаете моите най-добри приятели. Първия ми приятел е... сега да видим. Всички хора ме очакват. Като дойда, се оплакват. Що е то? Ми той днеска дойде заедно с мене, нали така? С тебе. И другия ми приятел, няма да видим той пък кой ли е, вечно бърза, търся вечно, нещо приказно далечно. Океанът, ах колко път се познах, ми чакай да видим, пък може да не е той.
Океанът е за мене само до колене. Та в река ли да поплавам, корабите разлюлявам. Ако хъпна из гората, изпочупвам дървесата. Ако ли пък нощем мина през овощната градина, изпоронвам по земята ябълките за децата. Кой съм аз? Кой се вари старата и подобна? Ти ма позна, пък после си промени решението. Ама въпреки всичко го позна. Той е много мой любим приятел в игрите. Да ти попеем песен вече? Ами, може. И аз сега да почнем с коя група? С най-големи. И аз станете правя. Песента не носи много плодове, много зеленчуци, ние сме благодарни. И затова започваме с една хубава местничка. Ще приготвя салата, глодата ни телето. Влагаме добри домата, чужина за вишка лук. Ще приготвя салата, глодата ни телето. Влагаме добри домата, чужина за вишка лук. Наказано си въпрос, наказано си въпрос, няма ни внимата лъв. Ако марата е пръст, ще ви трябва накъдъс. Не пляскайте! А сега децата от трета група, и аз станете от трета група, ще ни потанцуват един танц с кървичка. Я направете си. Направете си. Бойте. Айде, айде, момченци, момченци. Магаренци дъръчка, магаренци дъръчка. Вижте колко много магаренци и дъръчки има. Не забравяйте, че трябва да пеете. Мини малко напред до тази. Малко напред, има място и това. Хубаво кръстче ще направиш. Айде бе! Отпред, напред, Ами, той е дъжд и той вятър как бяга тия магарета, това е... Браво на магарета. Станете.